Кажете с Богом на нежеланото окосмяване с лазерна епилация от ново поколение. Елисион Про. Без болка, без компромиси, само гладка и мека кожа, която заслужавате. Елисион Про е иновация, която работи бързо, ефективно и безопасно за всеки тип кожа. Елисион Про премахва окосмяването безопасно дори на най-чувствителните зони. Комфортът е наш приоритет. Без болка. Процедурата е толкова нежна, че ще се чудите защо не сте го направили по-рано и защо сте отлагали. Това зад мен е най-доброто решение за дълготрайна гладкост и свобода. Това не е просто процедура, това е промяна. Чувствайте се уверени навсякъде и по всяко време. Сега е момента да кажете да на гладката кожа и не на компромисите. Резервирай своя час още днес на 0710 236. Предлагаме лазерна епилация в центровете ни в Лозенец, Младост 2, булевард България и град Нова Загора. Очакваме те!